Здравейте, аз съм Шарох Хекс, с мен е Готика и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутончето и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. Също така, Готио, при теб хората, когато харесват, това уж им носи късмет. Ти хареса ли ми последния клип на Brawl Stars? Да, харесах ти последния, нали, ти харесах последния клип, който гледах, и тогава в моя клип не западнаха два Star Power-а. Така че харесах този клип. Нека съберем 20 000 лайка, така Shadow ще има по-голям късмет, защото и на него му трябва. Я да видим сега ти като си харесал, дали ще има късмет. Започвам с малки кутийки. Мале, герой не ми се е падало от толкова време, че аз дори съм забравил какво е чувството да имаш нов герой. А пък имам толкова малко, сигурно към 40%. Опа, какво направих мисклик? Така, аз хайде гарантирам, игра. Никога ще се падне нещо. Трябва да се падне някакъв легендарен герой. Ти го заслужаваш. С тебе ги бием прекалено много. То ги бием, ама... Играта ми казва не. Трябва ти още един герой, с който да ги биеш. Повече. Айде ми играта, ми го този герой! Брат. Отивам да плача. Последна малка кутия. Добре, от малките кутии нямахме абсолютно нищо. Две големи. Вие, които гледате, харесвайте клиповете на Shadow, така вие му давате позитивна енергия, да може да му се падат повече герои. Да може да ги бим повече. Брат, аз съм прокълнат! Нито един герой! Лошо ми е! Проклятието. Проклятието. Хора, ако не харесате това видео, ви пожелавам същото проклятие. О, не, проклятието работи. И видяло се, че няма да ни се пада нов герой, затова да започваме. Нека започваме. Мале, човек, знаеш какво забелязах? Парите са ми 666, числото на дявола. Числото на дявола. Дявола не дава кутии, нали? Ми не дава, но да видим дали ще ни даде победи. Добре, сега и двамата имаме много, много ужасно здрави ултимейти, между другото. Ти имаш огън, аз имам ракети. Чакай. Ела тука бе. Ах, гад! Ой. Уцелих го. Ау. Тези в отбор ли са? Мисля, че да. Да, те са двойки. Ех. Гадове. Умри, умри, умри! Не може да го оцелим. Айде де, айде де! Брат, на малко е! Виж го как бяга! Аз съм се отдалечил от теб. Фейл. Хладилникът на смъртта. Въй, той колко боли. Хладилник, махи се от мене. Давай, ти можеш да го прибиеш през... Аз мога, но проблема е, че той е, брат, много силен! Взриви го! Браво, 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 браво! Знаеш ли, че има робот? Ти някакъв чета? Той робот можем да го дръпнем насам и да го бием. Можем, можем. Аз правя... Трябва надолу, така. Надолу, надолу да го въртим. Шоудаун? Да, Пенито и това са. Пенито и Джина. Давай, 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 ще ги обърнем, ще ги обърнем. Още един удар? Okay. Айде. Добре, нацепихме се. Ама аз имам 8. Имам да си отмъщавам. Той няма стрелба. О, не, той на този тук. Дръпна ме! Мале, брат! Скри се за тъгъл, скри се за тъгъл. Ела тука бе, ела тука бе! А така, в огъня, в огъня! Изгоря! Убих го! Уху! Аз убих Пени с ултимейта, че ме това повярвам. Обаче тука, слаба работа. Давай, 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 давай. Чакай да видя надясно дали няма нещо. Тук няма. Ех, много лошо. Да, е, тука няма. Тук е слаба работа. Е, тук има. Опа, тук има обаче неприятни хора. Бой по тях, бой по тях! Давай, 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 той умря! Не го взе! Yes. Това е вместо кутии фармим хора, човек. Вместо ами, защо не? Ей, той е тука, той е тука, той е тука! Мъртъв! Така. Това Брок, аз искам да го плаша. Добре, той е Блок много смел. Брок. Брок много смел. Не знам къде отива. Ето ще го фармим. Той май чака приятела си. Добре, добре, добре. Мале, две кутии са зарязани там въгъла! Ох, бомбички! Чакай, готио, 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 готио! Този има ут! Идва за мен този ут! Така, умря. А, какво стана? Аз не го оцелих няколко пъти, ме е тъжно.
Добре, ще отмъстя за теб. Брато! Тука съм много! Не, бях пришпорен. А, what? Ти си жив! Бой! Човек, шурти пот от мишниците ми, само това ще кажа. Това не исках да го знам. Потно ме. High score. Сега трябва да седим възможно най-далече от тях. Те не... къде се овъртат? Мале хладилник. Ай, те са с малко, добре. Мисля, че сме с по-добри герои. Добре, пришпорени са! Удри! Айде! Меме кефи како едновременно отгоре ракети и огън, всичко си е си. Оле, всички те кутии, виждаш къде са? А, тук до нас. Мале, благодаря ти, игра, благодаря ти. Знаеш какво, аз тям да крада, тия деца по-насам. Окей, аз ще се взема с тези. А, този как ме гледа отдолу. Абей, ти какво си мислиш? Това е най-доброто място, където може да ни пусне. Тук има тик. Абе, давай по тоя, аз ще го пия. Той тик. Внимавай, хладилник. Разделихме се, готио. Разделихме се. Стой, че съм на малко. Не дей сам. Тете, сад. Аз го убивам. А, не, не го убивам. Той е слаб. Гони ме, хладилник. Той е къде кръв, този? Вижте, не може да стреля. Айде. Човек, ела се... Последно, на къде? Не знаем на къде да стреляме. Айде, този умира. Не, виж го на колко остана, бе, човек. Ох. Ей там. Давай, правиш го. Браво. Внимавай хладилника. Изяде го. Айде. Ултимейта си го използвам при първа възможност, то хладилник някак да избега от него, като толкова бавен. Четири отбора сме все още. Давай, къде са ти? Е, тук надолу има един. Ето, тикно, ама Този на малко! Бой! Има хладилник зад нас, да знаеш. Котио! Взех му ги! Хладилника умря. Е, тя трябва да умрат също! Yes, убих единия! Айде, другия ти го уби! Браво! Чакай да се нацепим! Мали, колко е вкусно! Мали! А, той ги гони! Да ги гони! Той тик нищо не може да го направи. А, хладилника! Айде да го вкараме... Да го бракуваме този хладилник, какво ще кажеш? Брат, осъзнаваш ли, че... А, ти го уби... А, бум! Не искам! Правиш чек! 21. Така... Как двамата си тръгнахме обаче? Вземам тази. Опала, тук има още една между другото. Още две! А, има и робот! Дай да взем кутията и... Не, пресоват ме. Така, този е пребит от робота до някаква степен. Пил. Браво, готио! Давай направо и робота и тази да я вземаме. Той не може да открадим робота, това не е проблем. Чакай. Ето така, оп. Ела, миличка! Идеално. И аз робота? Опа, колко вкусно само. Това отбора сме вече. Супер. А, там някакви кутии изгарят извън. Да, видях. Ето там горе. Олеле. Този е сам между другото. Така поне си мисля. Да. Упс. Изпепелен. Ела тук бе. Бум. Човек, как ме прецака тази имунизация в началото. Убиваш ли го? Убиваш го. Айде. Бум. Не знам кой ще. О, приятел. Тък му се отказах вече. Айде де! Робота? Убиваш! Браво! GG! На хладилника, ако ти му фърлиш бидон, той даже не може да мръдне от него, смятай. Да, това е най-хубавото. Толкова бавен. Давай. Помагам. А, не го взех. Тук има колд. 400 хил. Абей, разкарай се от това. Дай би го. Терор. Браво, взимам и кутийката, идеално. Абе, няма да пипаш! Този е мъртъв. Взем това. Въй, аз много тъпа ауто има. Мале, не, стой. Въй, това беше много странно ултимейт, нищо не направих, ама няма значение. Ох! Внимавал този. Виж на колко стана. Аз ще го убия. Айде бе, yes, убих го! Не, колд!
Мале! Робота е по мен. Идвам, спокойно. Ма аз го убивам така. Суперно. Айде, давай да го приключваме. Гледай какво става. Още два, опа. Така. Айде, умира, супер, мале, пак се нацепихме. Този маут, ах, заболя. Чакай. Искам да хвърля буренце на някой. Ох, бе! Ето като са, ела, че сме разделени отново. Чакай. Бум. Колко направих? Човек. Буренце! Този умря! Саме! Последния. Да. Нека вземем и 16-тото. Идвам! Така, искаш да оставим робота при него. Айде, остави го да го изяде. Изяж го! Не, постана. О, не. Брат, лигави ми се твърде много. Упс. Уби го. Приятелям с един патрон. Чакай. Къде е тос? Ей го. Ела бе. Айде бе. Бум. Бум. Ти като го целиш един път, то става на един удар. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона и да оставите по едно коментарче. Също така горе в десния тъгъл, както долу в описанието, може да откриете и канала на Готика и линк към всичките ми социални мрежи. Благодаря ви, че бяхте с нас и до следващия път. Бай-бай! Бай-бай!